Здравейте, мили мои! Днес не трябваше да имам никакво видео, но тъй като направих нещо за обяд, което много ми хареса, веднага озвучавам видеото и ви го публикувам. За 10 минути спасявате вечерята. Трябва да я пробвате задължително тази рецепта. Скиачата на тиган с прошутто котто и провола. Много ми хареса, за 10 минути я приготвих и много ни хареса и на двамата. И веднага реших да озвуча видеото, въпреки че днес не трябваше да имам видео. Няма нужда да ви казвам, че може да заместите плънката с каквото искате, каквото обичате. Ще ни трябват само 300 грама брашно, което слагаме в един широк съд, правим кладенче. 5 грама сол, която така ще разпространим по крайчетата. 160 грама вода, премерила съм я в грамове, 160 грама вода. Половин пакетче Мая Инстант за солени торти. И имате такава, не казвайте, че нямате, имате. Ако все пак нямате и искате веднага да пробвате тази рецепта, ползвайте една лъжичка сода бикарбонат. Една лъжица зехтин щях да забравя. Една лъжица зехтин, умесваме тесто. Започваме да го умесваме. Когато вече така се съединят съставките, ще го преместим върху кухненския плод и ще го умесим хубаво. Не ви казвам колко време, трябва да бъде хубаво умесено тесто. Когато сме умесили хубаво тестото, ще го разделим на две части. Всяка една топка поумесваме още 1-2 минутки, така за да бъде гладка. Оформяме топката, оставяме настрани. Това тесто няма нужда да втасва, няма нужда да чакате половин час, нищо няма да чакате. Взимам от хладилника каквото имам. В случая беше прошутто котто и провола, която не има провола в умиката, тази беше обикновена, проволоне. Вече нарязана тъничко, готов за ползване. Това ще бъде моята плънка с тези две съставки, две продукта. Разточвам си хубаво едната топка, така на тъничко, колкото за една пица. Премервам с тигана, колко голяма съм разточила тази основа. Слагам отгоре прошутто котто, отгоре е кашкавал, ще сложите вие, аз използвам проволоне. Разточвам си втората топка. И сега трябва да покрия. Подредете си плънката по начин, че крайчетата да бъдат свободни, за да може после да ги запечатите хубаво. Слагам едното парче върху другото и сега ще ги запечатя. Е така с едни такива увъртания. Вие знаете как става това нещо. За да не излезе отвън и да намокри, като се разтопи кашкавала, да не излезе отвън и за да не намокри блатчетата. Слагам един тиган да ми се загрява. Намазвам долната част с зехтин. Хубаво трябва да бъде намазана, когато тиганът вече е топъл, на средна температура, да кажем. Слагате тестото вътре и аз имам 9 степени на 6. Това съм го държала на котлона за около 5-6 минути. От време на време така ще го поглеждате, когато ви харесва златистия цвят. Тогава ще го обърнете в една чиника. Сега ще намажа тигана. Вижте, още не е, още иска. Още е доста бледа. А е бледа и защото нямам захар в тестото. С една лъжичка захар ще бъде така по-златист цветей. Слагам още малко зехтин и обръщам сега от другата страна. Две минутки по този начин. Като измина две минутки, слагаме капак. И под капака още 2-3 минутки. Сега още 2-3 минутки, за да позлати хубаво. Но това вие ще се регулирате сами, ще си наблюдавате цвета. Аз така си я поглеждам отдолу. Ето я, почти е готова. Още най-много 1-2 минутки под капак. И е готова за рязане и за хапване. Сега, тъй като капакът се е намокрил, го подсушавам и ще обърна пицата, за да я подържа още 1 минутка от другата страна. За да не стане така, нали, за да не да съм сигурна, защото все пак бордът е така по-дебеличък и да съм сигурна, че ще се опече хубаво.
Ето я. Точно още една-две минутки и е готова. Изваждам я в една чиния. Ето вижте как е златиста. Има хубав вид. Изсипвам я в една чиника. Режем и ядем. А преди да режем и да ядем, ще я намажа с зехтин отгоре, докато е още топличка. Намазвам я с зехтин хубаво от всякъде и поръсвам малко риган, за да й даде аромат. Ето сега вече може да я режем и да я слагаме на масата. А бащам се хареса на моя мъж, който е капризен и който разбира от пица. Но това не е пица, това е скиачата. Сега пицата е друго нещо. Една хубава втасала пица с часове е нещо друго. Но това е така една рецепта, която ще ви спаси вечерта, когато имате малко време. Или пък защо да не изненадате децата за една бърза следобедна закуска. Пробвайте рецептата, пишете ми, ще ви публикувам и други варианти, защото ми хареса този бърз начин, но имам и други да ви публикувам съвсем скоро. Поздрави от Рим и до следващото видео. Благодаря ви, че гледахте. Чао!